Имунизации при децата. Имунизацията е процес на прилагане на ваксина срещу бактерии или вируси с цел имунната система на детето да изгради антитела срещу тези болестотворни микроорганизми. При това, ако на по-късен етап детето се окаже отново в досег с болестта, той има всички шансове, благодарение на изградените антитела, да се предпази от разболяване. Спазването на имунизациите съгласно вакцинационния календар е от първостепенно значение за здравето на детето. Дори да ви се струва стресиращо да го водите на инжекции, имайте предвид, че болестите, които се предотвратяват по този начин, често не подлежат на лечение, водят до инвалидност или имат летален край.